В студиото е Антон Хекимян, кандидат за кмет на София от ГЕРБ СДС. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се, че съм тук. Благодаря за поканата, госпожа Анева, и се радвам, че ще мога да говоря пред зрителите на Нова Нюс. И аз благодаря, че приехте поканата. Ще говорим като журналист с кандидат за кмет. Искам да поздравя българските лекари, нещо, което направихте и вие, да поздравя българите и вярващите с празника на Свети Иван Чудотворец. Да ги поздравим всички лекари, защото всички заслужават. Как върви кампанията, господин Хекимян? Добре върви кампанията. Имаме много събития всеки ден. Заедно съм с моите колеги на терен. С хъс за победа и с желание за работа след това. Кога Бойко Борисов ще застане до Антон Хекимян? Предвиждате ли общо събитие? Ще получите ли подкрепа от него? Много скоро очаквайте събитие, на което ще присъства и Бойко Борисов, и темата, която ще бъде засегната, разбира се, аз ще бъда там. Темата, която ще бъде засегната, ще бъде свързана с София. Аз мога да нарека темата, няма да я издам сега, но поредната наказателна акция. Същата наказателна акция или същите наказателни акции, каквито имаше преди една година, само преди година от правителството на Продължаваме промяната, която спряха парите за метрото на София. Същата наказателна акция със спирането на парите за канализацията в София. Същата акция на Кирил Петков и на Асен Василев, която не искаха да дадат допълнителни пари, за да помогнат на градския транспорт на столичани. Искаха да вдигат цената на билета. Нещо, което днес те си мислеха, че ще бъде забравено и че няма да дължат отговори, но напротив, те трябва да отговарят на всички тези въпроси. Защо работиха срещу софиянци преди една година, днес обещават какво ли не за София и са хората, които милеят за града. Аз нарекох това е по време на откриването на кампанията на ГЕРБ СДС политическо, но и гражданско лицемерие, стоя за думите си и вярвам, че е така. Защото не може една кампания... Те са предполагали, че кампанията ще мине в това да търсят отговор за пет плочки в центъра на София, но те тължат отговор за политиката, която са водили антисофия. Само защото кметът е от ГЕРБ, а всъщност са се опитали да накажат софиянци. Това е нещо, което хората трябва много добре да знаят, да го разберат и да го осъзнаят, че тези, които искат и сега уж милеят за тях, всъщност преди една година са искали и са направили наказателна акция. Казахте, че ще има събитие, което ще коментира. Да, ще го видите съвсем скоро. Наказателна акция. Това означава ли, че няма да бъде предизборно мероприятие, на което Бойко Борисов да се появи, така както го виждаме в други градове в страната? Сега мисля, че е в Перник. Да, той е в Перник и всеки ден е на много различни места. Чуваме се, виждаме се всеки ден и обсъждаме темите, свързани не само с София, но и с България. Господин Хекимян, ГЕРБ управлява София от 2007 година. Сигурно си спомняте, когато Бойко Борисов стана кмет за първи път. Това са около 16 години. Няма ли умора вече от ГЕРБ? И как ще решите всъщност тази сложна психологическа задача? Как ще обясните на софиянци, че все още има нужда от ГЕРБ? Никаква умора няма, между другото. И моята амбиция е да работим за София, заедно с хората, с които го правим, защото ви казах, че имаме събития всеки ден, на терен сме, в различни квартали, в различни райони на столицата. И имаме планове за това, как градът ни да стане още по-добър, с 100 км нови тротуари на година, с 100 нови паркинга в междублоковите пространства, с заличаването на 100 кални точки годишно, което е напълно реализуема цел с изграждането на нови детски градини. Това е желанието за хъс, за което ви казах. Този хъс е желанието за победа, но и желанието за работа, който е в целия екип, с който работя и с който ще продължим да работим за благото на града. Добре. Столична община е по-особено кметство, не както останалите в страната. Освен, че е кметство на най-големия град в България, той има и своята история. Кажете, кой кмет от историята на София ви вдъхновява най-много? Генерал Вазов. Владимир Вазов. Генерал Владимир Вазов. Знаете какво е направил той за града. Надявам се много хора да знаят, че той е модернизирал столицата. Направил е по-светла с новоградско осветление. Подобрил е градския транспорт. Той е и по негово време, между другото, се случва Рилския водопровод. И в същата тази работа, която са имали с инженер Иван Иванов, всъщност са направили така, че София да има много и вкусна вода за пиене, между другото. Но
Него бих посочил. Тъй като говорите за бивши кметове на столицата, него бих посочил. Да, не зная дали в общината сте виждали тази поредица от портрети, колко много кметове има. Доста интересни имена, но наистина очаквах да кажа, виждал съм, генерал. Виждал съм и минах съвсем скоро покрай нея, в деня, в който правихме регистрацията. Там е и портрета на Тодор Живков, но той е бил много за кратко кмет на София. 48, ако не бъркам. Но все пак София, кмета на София, се смята, че има потенциал да стане премиер на страната. Смятате ли, че имате готовност да станете премиер, ако станете столичен кмет? Вижте, моята готовност, и това всички софиянци трябва да го знаят. Моята готовност е да изграждам детски градини, да направя нов парк в Младост. Имаме такъв план, който може да се реализира много бързо за 17 декара до църквата Рождество Христово. Искаме да работим за това да бъде подобрена доболничната помощ с ДКЦ-тата, с поликлиниките, които трябва да направим, така че хората да имат достъп до тази доболнична помощ преди да стигнат до болничните заведения. Ще говорим за визията ви за София. Ще говорим, но това за нещата, които могат и които аз и моят екип искаме да направим. А за това, кой иска да стане премиер, мисля, че хората много добре могат да съдят за другите участници в кампанията, които според мен искат и използват тази кампания за трамплин, може би към премиерско място или към лидерско място в някоя от партиите. Аз съм тук, за да работя за София. Вие искате да започнете с тревните площи, с детската поликлиника. Добре, дайте сега вашата визия за София. Казахте вече някои неща. Как си представяте да промените София, ако използваме като модел това, което постигнал генерал Вазов? Все пак той получава този пост. Той не е избран при избори заради неговите победи на Дойран и изобщо всичките му войни. Велика фигура, да. Какво искате да промените в София? Как да я направите по-зелена, по-светла? Всъщност това, което аз искам, е работата за София да не спира. И столичани трябва да го разберат много добре, че има такъв риск, защото и вие преди малко казахте, има ли умора или няма. Да махнем нещо, само за да дойде нещо друго, което да спре работата за София, ще бъде пагубно за града ни. Би било пагубно всъщност и за всеки град. Видяхме го през последните 2 години и половина в национален мащаб. За това, че работата за България беше спряна. Работата продължи по места, в общините. Аз това, което искам да направя, е в София да се работи и да се работи за хората. Освен големите инфраструктурни проекти, които със сигурност трябва да продължат, да се работи за кварталите. И имаме визия, годишни планове за работа в кварталите. Споменах ви за тези 100 км тротуари, които могат да бъдат направени, за калните точки, които трябва да бъдат премахвани, за довеждащия градски транспорт. Той съществува като услуга и в този момент, но той трябва да бъде увеличен в кварталите, за да може все повече хора да стигат до най-известният, може би и най-добрият със сигурност проект в София, категорично метрото. Но важната инфраструктура, защото тук говорим за пътища и за транспорт и за трафик. Другата важна инфраструктура е свързана директно с хората. Нещо, което споменах преди малко. Инфраструктурата е свързана с здравето, с поликлиниките, които трябва да бъдат подобрени като качество на услугата, която предлагат, като възможности хората да получават тази доболнична помощ качествено и на време. С детската поликлиника, която трябва да бъде готова съвсем скоро. И имаме такива планове. Къде ще се намира тази детска поликлиника? На улица Пиротска ще се намира, в центъра на града. И тук не искаме да изпадаме в съревнование с Националната детска болница. Искам хората да направят тази разлика, защото, за съжаление, може и 4 години да не стигнат до изграждането до тази Национална детска болница. Изключително необходима. Но София трябва да е, както казахте вие, София не е обикновен град. Ние сме столица. Столичният кмет и столичната управа трябва да бъде проактивна. И тази проактивност ще се прояви дори в детската поликлиника. Хората имат нужда от това и трябва да го чуят. Защото здравето е нещо, което залагаме и искаме да бъде на първо място. Имах възможност да говоря и пред младежките организации само преди ден. И на тях това им казах. Обикновено младежкото здраве, тъй като хората като са по-млади, фокусът не пада върху тях. А ние трябва да имаме скринингови програми. Скрининговите програми, които прави в този момент Столичната община за рака на гърдата или за простатата, има инфраструктурата от заведения, които могат, от хора, които могат да го направят, и от големи групи, които могат да бъдат организирани. По същия начин учениците и младежките организации могат да бъдат
организирани, така щото да бъдат направени скринингови тестове по социално значимите заболявания, специално за младите хора. Понеже това е нашия фокус. Подхванахте темата за младите, наркоманиите, разпространението на наркотици и пътния травматизъм. Там какво ще направите? Със сигурност кампания срещу наркотиците и срещу алкохола, но нещо, което трябва да засегнем особено при младите хора, и то е пандемия, като си говорим и за здраве. Пандемията от насилие, трябва да работим с младите хора. Насилието не само физическо, но и психическо, с насилието дори и в социалните мрежи. Исках да кажа, че изграждането на инфраструктура не е само пътища, а инфраструктура и от заведения, където нашите деца трябва да се обучават. Детските градини, яслите и училищата ще са наш фокус. Добре, сега малко въпроси за корупцията. Ще ви провокирам. Да речем, станали сте кмет. Да приемам, че сте станали кмет. Идва един представител на фирма и ви предлага подкуп. 30 000 лева или 50 000 лева. Какво ще направите? Две неща ще направя. Ще го изгоня, но това не е достатъчно. Ще подам сигнала и в прокуратурата. Защото не е достатъчно само да казваш не, не или не. И с едно не няма да се реши проблемът. Трябва да си свършим работата до край. Свършването на работата до край означава да сигнализираш компетентните органи и институции, които да знаят, че този човек утре ще предложи на някого друго. Добре, но той може да ви предложи много повече. Може да ви предложи 1 000 000, 2 000 000 от някаква обществена поръчка. Изкушаващи ли са големите суми? Така, като ме гледате, бих ли се изкушил? Не бих се изкушил, със сигурност. Не съм го правил никога. Моята работа винаги е била под светлината на прожекторите и ще продължи да е под светлината на прожекторите. Не само телевизионните, а и под фокуса на обществото, което трябва да съзерцава за това. Дали всяко нещо се изпълнява надлежно. Дали всяко нещо се проверява. Щом има сигнал, той трябва да бъде проверен. Но когато става въпрос за целенасочено корумпиране, защото вие ми говорите за човек, който идва и предлага, Винаги такива постове са подложени на всякакви корупционни оферти. Добре, не знам. Не знам дали са подложени на всякакви корупционни оферти, но моите стъпки са две. Не, изгонване и уведомяване на прокуратурата. Добре, надявам се и нас да ни уведомите, ако се появи такъв човек. На драго сърце бих подал сигнал и до медиите. Какъв ще бъде... Това, между другото, действа много възпитателно, ако се случва по-често. Ако наистина институциите ни уведомяват. Какъв ще бъде вашия диалог с гражданите? Бихте ли оставили телефона си на сайта на Столична община? Бихте ли отишли с колело на работа? Бихте ли пътували в метрото? Знаете ли, колегите, с които правим тези събития по време на кампанията, са учудени, че аз си раздавам телефона на всеки, който го пожелае, на всеки, който иска да се свърже с мен. Аз съм отворен за това. А пък аз им казвам, тъй като те не са ме познавали до този момент, че поне половин България ми има телефона. Може да ме потърси и аз не се притеснявам от това. Разбира се, няма как да изглежда реално столичният кмет да се чуе с абсолютно всеки гражданин. Да, разбира се. Въпросът това... е да е улеснена връзката. Ако някой наистина има желание да намери начин да се види с вас и да се чуе. Със сигурност може да го направи. И сега има система, по която се подават сигнали. Искам да я подобря така, че хората, които подават сигнали, да са напълно наясно как протича процеса по решаването на някакъв проблем и как завършва това. Но е много важно и от страна на Столичната община да има обратната добра комуникация към гражданите. И приложение със сигурност може да има такова, което да информира всеки един от нас, живеещите в София. Къде ще има ремонт, къде ще има събитие, коя улица ще бъде затворена, за колко време и кога. Защото когато уведомиш, че ще има ремонт на една улица, няма да се събудиш блокиран, а напротив ще го знаеш предварително, ще знаеш кога започва и кога свършва. Тази проактивност трябва да бъде подобрена, за да може гражданите да са по-спокойни и информирани. Включително и ако има събитие, ако има фестивал, който някой може да иска пък да посети, а не е разбрал и не е бил информиран. Какво ви изненада от срещите с гражданите до този момент? Аз мога да кажа какво искат те. И се радвам, че голяма част от техните желания са заложени в нашата програма. За добра инфраструктура в кварталите. Това е изключително важно за хората, защото не може да се изкривим душата през последните 15-16 години. За София беше направено много. И фокуса винаги е върху една или две улици в центъра на града. А центъра на града не е цялата София. И ако се разходим, ще видим колко тротуари, колко улици са направени, колко километра метро е построено.
Хората искат подобряване на живота в междублоковите им пространства, искат гаранция за това, че в междублоковите пространства няма да се строи. Ние имаме идеи как това може да се случи. И то вече се случва, между другото. Има много примери за това. Искат по-добър живот и мисля, че на много места вече го виждат. И накрая малко искам да поговорим за памет и паметници. Ако станете кмет, вие ще се озовете в кабинета си на улица Московска. От прозореца си ще виждате Свети Александър Невски. Трябва ли да се преименуват улици? Трябва ли да се събарят паметници? Как трябва да се пази паметта на София? Много обичам историята. Не смятам, че еднолично трябва да се вземат решения за смяна на имена на улици. Мисля, че това трябва да се случва в комуникацията с гражданите, за която говорихме преди малко. Но със сигурност културно-историческите обекти, София и столичната община трябва да покаже, че има проактивна политика и в тази посока. За запазване на старите сгради, за запазване на културно-историческото наследство. Трябва да подобрим закона за паметниците на културата, така че общината да може много по-бързо да може да ремонтира къщи или пък жилища, или пък паметници на културата, сгради. Хайде така да го очертаем, сгради, които са под риск за това те да рухнат, защото собствениците са им ги оставили точно това, да се унищожат, да рухнат, да бъдат унищожени, за да може там да изникне нова постройка, която със сигурност няма да впечатли нито сегашните, нито идните поколения. Добре. Трябва да пазим паметта си. Благодаря ви много за това участие, господин Хикимян. Може да кажете номера на бюлетината. Номера на бюлетината е 76 и призовавам хората да гласуват с нея, защото работата за София не бива да спира. Благодаря ви, желая ви успех!